клуб за български народни танци от Извора, град София. Бъдете ми добре дошли! Още две чудни традиционни хора предстои да видим във ваше изпълнение. Бушанската хоро от село Замфирово, община Берковица, Северняшка етнографска област, и манастирското хоро от село Голям Манастир, община Тунджа, област Ямбол, Тракийска етнографска област. Когато виждам с колко старание, любов и отдаденост желаете да ни представите старото знание на дедите ни, не ми остава нищо друго, освен да ви аплодираме и да благодарим за урока по традиции. Заповядайте!